Здравейте, по света и у нас в 7. 327 са новите случаи на коронавируса в страната за последното денонощие при направени 2257 PCR теста. Това е 14,5% от изследваните. Над 2000 са в болница. Излекуваните за последното денонощие са 122, починали са 10 души. На първо място по брой нови случаи отново е София 125, следва Благоевград с 31 и Търговище с 25. Това показват последните данни на единния информационен портал. Столичната община възстановява услугата за закупуване на храна и лекарства за болни и самотни хора с цел да се намали необходимостта да излизат. Заявки се приемат от днес в оперативния център за помощ и превенция. Без инциденти и напрежение премина 109-я ден на протести в София. Недоволните по традиция се събраха на площад Независимост. Те отново поискаха оставката на премиера Борисов и на главния прокурор Иван Гешев. Отровното трио обяви, че започва обиколки в градовете. Протестът премина по обичайния начин и завърши на Орлов мост. Тъй като срещу нас имаме организирана престъпност. Северното полукълбо на планетата е особено засегнато от COVID-19, това обяви Световната здравна организация. Според статистиката на организацията, повече от 460 000 нови случаи са били регистрирани за денонощие. Негативни рекорди на национално ниво отчетоха вчера Италия и Франция, съответно 21 000 и 52 000 нови случаи. От днес в Италия затварят кина, театри и спортни обекти. В заведенията ще се сервира до 18 часа. Детските градини ще работят, но повечето гимназии и университети преминават на онлайн обучение. В Испания отново беше обявено извънредно положение с вечерен час от 23 до 6 часа сутринта. В Барселона бяха разположени около 160 служители на реда, за да следят за спазването на мярката. Местните власти могат да забраняват движението между регионите. Премиерът Педро Санчес ще поиска от парламента да удължи извънредното положение до 6 месеца. Франция се обяви за спиране на призивите за бойкот на френски продукти и организиране на протести, отправени от някои арабски страни. Френски стоки бяха премахнати от някои магазини в Кувейт, Йордания и Катар, а антифренски протести бяха организирани в Либия, Сирия и ивицата Газа. Острата реакция беше провокирана от изказване на френския президент Емануел Макрон, в което той защити правото да се показват карикатури на пророка Мохамед. Заради използването на карикатурите в час беше убит френския учител Самуел Пати. В официално изявление на Френското външно министерство се подчертава, че подобни призиви са в разрез с ценностите, защитавани от Франция за свободата на изразяване. В Твитър президентът Макрон написа, че французите никога няма да отстъпят и няма да приемат езика на омразата. Твитът на Макрон се появи на арабски, английски и френски език. 59 милиона американци са гласували предварително на изборите за президент Съединените щати. 9 дни преди деня на изборите, кандидатите Доналд Тръмп и Джо Байден са много активни, за да спечелят повече гласове. В този контекст, тази вечер е гласуването на съдия Ейми Кони Барет за член на Върховния съд. Тази номинация на Тръмп предизвика острата реакция на демократите и зае водещо място в предизборната кампания. Междувременно, доминираният от републиканците Сенат предприе поредна стъпка към окончателното утвърждаване на съдия Барет. С 51 на 48 гласа беше взето решение за прекратяване на дебатите по номинацията й. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на Българската национална телевизия, както и в мобилното ни приложение. Останете с Денят започва след секунди. Синоптичната прогноза ще ви представи Владимир Ковачев.